EGT е върхова технология, част от процедура за инвитро оплощане, която дава възможност за генетична диагноза на ембрионите на много ранен етап. Ние можем да разберем дали ембрионът носи мутация още на 5-6 ден след оплощането, като биопсираме и анализираме само няколко клетки от него. Така можем да изберем само здрави ембриони за трансфер. Бързам да подчертая, че процедурата е безопасна и при деца родени след PGT не се установява по-висок процент на вродени дефекти в сравнение с контролна група деца без PGT. Предимплантационната диагностика изисква силна мотивация и много търпение от предприелата я двойка, защото не винаги от първия път може да се намери нормален ембрион. Яичникът, както обичам да казвам, прилича на голямата сфера от лотарията, в която се въртят малките топки на късмета и яйцеклетките. Същата аналогия може да се направи и за тестиса. Какви топки ще изскочат, нормални или с мутации, е въпрос на случайност. Но за разлика от номера на лотарийните топки, който е видим, ДНК е във вътрешността. И с обичайните методи за оценка на ембрионите не може да се натикне вътре. И тогава на помощ идва PGT, който ни помага да не разчитаме на случайността, а да заложим на сигурното и да изберем здрави ембриони за трансфер. Някои хора смятат, че не е етично да се избират здрави ембриони, но не е ли по-мъчително да загубиш желана бременност като спонтанен аборт? Или да трябва да правиш избор между това да прекъснеш бременността си или да износиш до край, знаеки, че бебето ти ще страда от тежка и нелечима болест? PGT се препоръчва при мутации, които водят до спонтанни аборти, мъртворащания, животозастрашаващи състояния или болести с тежко физическо или умствено изоставане, за които няма ефективно лечение. PGT се препоръчва при семейства, в които единият или двамата родители имат мутация и съответно риск да предадат на децата си генетични болести, като бета-таласемия, муковисцидоза, чуплива хикс-хромозома, мускулна дистрофия и Дюшен, Хорен-Хънтингтън, синдром на Даун и много други. PGT може да се прави също и при семейства без установена мутация, но с напреднала възраст репродуктивна на майката, с множество спонтанни аборти, с имплантационни успехи от предходни инвитро процедури или с тежък мъжки инфертилитет. Възрастта на майката е тази, която в най-висока степен се свързва с риска от поява на хромозомни болести в децата, като например синдром на Даун. Докато при 20-25 годишните жени броят на дефектните яйцеклетки е под 20%, при 45 годишните този процент вече е над 90%. По-голямата част от хромозомно-дефектните ембриони се губят на много ранен етап, още преди имплантацията или като спонтанни аборти. Но някои мутации позволяват доносване и раждане на деца с хромозомни болести, като например синдром на Даун, на Търнър, на Едуардс и други. В тези случаи ползата от PGT е очевидна. По-ранно постигане на бременност, избягване на ненужните трансфери, намаляване частотата на спонтанните аборти и предотвратяване раждането на дете с генетична болест. Друго възможно приложение на PGT е за превенция на така наречените наследствени ракови синдроми. Това са рядка група болести, но при хората с наследствена обремененост има постоянно висок риск за поява на рак в даден етап от живота им. Ракът на млечната жлеза, на яичниците, на дебелото черво са част от тази група. Някои семейства, в които има няколко засегнати поколения болни от рак, се страхуват да имат свои деца заради високия риск да предадат мутацията на потомството. В тези случаи PGT може да спре веригата и да гарантира раждането на дете без наследствената патологична мутация. Етапите на PGT процедурата включват подготовка за инвитро оплощане, пункция на яйцеклетките в яичниците, оплощането им, биопсия на ембрионите и замразяване. Биопсията обикновено се прави на 5-6 ден след оплощането, когато ембрионът е в стадия бластоциста. Вземат се 5-7 клетки от най-външния слой на бластоцистата, от който се образуват бъдещите плацента и обвивки на плода, така че да не се увредят клетките на самия ембрион. Когато процедурата се извършва от опитен ембриолог, рискът за прекъсване на развитието на ембриона е под 1%. При необходимост може да се направи биопсия и на вече криоконсервирани ембриони след размразяването им. Работата на генетика се състои в изолиране на ДНК и намножаването й, защото тя е в много малко количество.
След това следва ДНК анализ с генетичен тест, съответно търсената мутация. Резултатите обикновено са с достоверност 95%, като за всички пациенти на болница Надежда се предлага консултация преди и след самото изследване. Успехът на PGT процедурата зависи от успеваемостта на инвитро клиниката. PGT трябва да се прилага само в най-добрите клиники с дългогодишен опит. Ние бяхме първият инвитро център в България, който преди 13 години, още през 2008 година, въведе предимплантационните генетични тестове. За този период са изследвани хиляди ембриони. Прозвуча нескромно, но искам да сте спокойни, че имаме нужния опит. Генетичната лаборатория в болница Надежда е оборудвана с най-съвременна техника, позволяващи съвременни генетични тестове, включително скенер за микрочипов ДНК анализ и геномен секвенатор за NGS анализ. Това позволява извършването на изследванията да се прави на място и намалява до минимум риска от загуба на генетичен материал при транспорта, както и скъсява времето за получаване на резултатите. Резултатите са готови обикновено в рамките на 2-4 седмици. Технологиите непрекъснато се подобряват, но преди да ги приложим на практика, трябва да сме сигурни, че те са напълно ефикасни, безопасни и сигурни за вас. Ето защо някога времето за получаване на диагноза е малко по-дълго от очакваното.